цялата песен няма да ви я пусна, ще ви пусна само част от нея като демо. Не сега сам да я намеря. Чуй този звук. Бит, линк, Тошо бит, текст. Моя милост Проки. Проки влиза тук без никаква умора. Хора, чуйте този звук, дето идва от двора. Чуди ме двамата, як ме дам твоите вари. Скъпи ме кара прави си пас, че няма много як ваши хора. Или от вас или пък у нас даем пръст на газ. Помниш ли, че си хванахме на бас? Чуй този звук. Чук. Усти този студ. Ей, майка. Колко ми е голям, въобще не ме е срам, че знам. А ти сега си правиш на мим. Хубаво момиче. Пак ми налиташ, питаш от пиянство дали залиташ. Пия чай, не сти да получиш. Фенси. И това е. Повече няма ви пускам новата песен.